Населението ни намалява, застарява и не работи. Ако тенденциите се запазят, след 50 години разходите на НОИ ще са повече от приходите и така няма да има пари за пенсии. Има ли решение? И още в посвета и у нас. Русия изгони двама български дипломати. Това е четвърти случай на напрежение между София и Москва след обвинение за руски шпионаж у нас само за година. Окончателно Царска Бистрица е собственост на Симеон Сакскобургготски, реши Върховния касационен съд. Това може да се отрази на всички други съдебни решения за царските имоти. Коронавирус или грип? От утре ще има комбинирани бързи тестове. Само за седмица случаите на COVID са 2,5 пъти повече. Кой е мъжът, който се бори на земята една от фаворитките за победа на маратона в София вчера с ръбкинята Оливера Евтич? Избутаме с тежестта си и в същия момент се намерих на земята с болка в главата и наранена ръка. Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. Русия изгони и двама български дипломати. На българския посланник в Москва Атанас Кръстин е връчена нота, с която двама дипломати от посолството ни в руската столица са обявени за персона нон грата. Мерките са огледални в отговор на решението на София да изгони двама служители на търговското представителство на Москва у нас преди 3 седмици. Александър Марков следи темата. Добър вечер. Тази реакция беше очаквана или... Да, добър вечер. Съобщението на Руското външно министерство беше публикувано в ранния следобед и беше очаквано. От Българското министерство на външните работи потвърдиха информацията, но не предоставиха повече подробности. В мотивите си да изгони двама български дипломати, Москва посочва, че мярката огледална, реципрочна и в отговор на действията на българските власти от края на септември тази година, когато изгонихме поредните двама служители на Руското посолство у нас. Така, шпионските скандали между София и Москва от септември миналата година до сега стават вече 4 на база информация за действията на руските специални служби на българска територия. Повечето сигнали са по информация на Държавната агенция за национална сигурност, по които прокуратурата образува разследвания. Още за днешното решение на Руското външно министерство и кратка хронология на шпионските скандали между България и Русия. Вижте. В съобщението на Руското външно министерство се посочва, че днес на българския посланник в Москва Атанас Кръстин е била връчена нота, с която двама дипломати са обявени за персона нон грата. Действията представляват ответна огледална мярка на, цитирам, с нищо немотивираното решение на България да изгони двама служители на търговското представителство на Русия в София. По-рано пред РИА Новости говорителя на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че обвиненията са измислени. На 23 септември България изгони двама руски служители в посолството в София заради шпионаж след сигнал на ДАНС и разследване на прокуратурата. Тогава Руското външно министерство обеща ответни мерки. Според прокуратурата, двамата руски дипломати от 2016 година събирали разузнавателна информация за военната техника на армията ни, по-специално сделката по купуване на нови 8 изтребителя F-16 и намерението да се здобием с бойни дронове. Това е втория за годината шпионски скандал с участието на Русия. В края на януари тази година двама руски дипломати бяха изгонени от страната ни след сигнал на ДАНС, че е направен опит да достигнат до информация, която е държавна тайна. От външното министерство съобщиха тогава, че става въпрос за първия секретар в консулския отдел и служител в търговското представителство. На 10 септември 2019 година беше повдигнато обвинение за шпионаж срещу лидера на национално сдвижение Русофили Николай Малинов. По 10 години забрана за влизане у нас получиха бившия генерал от КГБ Леонид Решетников и бизнесмена Константин Малофеев. Малинов по-късно получи орден Дружба от Владимир Путин. По-късно съдията от специализирания наказателен съд Андон Миталов стана първия санкциониран българин от Съединените американски щати чрез специален закон. Миталов е съдията разрешил на обвинение в шпионска дейност председател на сдружение Русофили Николай Малинов да напусне страната и да отиде в Москва, за да бъде награден от Путин. На 28 октомври прокуратурата обяви, че има разследване за шпионаж срещу първия секретар в посолството на Руската федерация в София. Изтече името на Владимир Русяев. На 1 ноември премиера Борисов разкри, че изгонения дипломат се опитал да вербува директор на българска служба с достъп до класифицирана информация. В отговор Русия също изгони служител от мисията ни в Москва. По стандартна общо приета международна практика, българските дипломати би трябвало да имат 72 часа да напуснат Русия. Благодаря, Александър Марков, за руско-българските шпионски скандали.
Съединените щати няма да увеличават постоянното си военно присъствие у нас, увери началникът на отбраната вице-адмирал Евтимов в първи официален коментар, след като в Пентагона миналата седмица беше подписана пътна карта за развитие на въоръжените ни сили до 2030. Обсъден е бил и въпросът с евентуална доставка на пълна ескадрила изтребители F-16 Блок 70 вместо само 8. Николай Минков следи темата и е тук при нас. Здравей, ще има ли нови американски бази у нас и колко нови изтребители купуваме? Добър вечер, това е основният въпрос. Започваме веднага. Съединените щати подписаха с България пътна карта, която предвижда финансова помощ от 16 милиона и 400 хиляди долара по линия на двустранното военно сътрудничество, основно за модернизация на армията, киберзащита, повишаване сигурността в Черноморският регион. Началникът на отбраната адмирал Евтимов уточни, че пътната карта не предвижда увеличаване на американското военно присъствие у нас, заложено в договора за военно сътрудничество още от 2006 година. Според него Съединените щати поддържат до 2500 постоянно базирани у нас воени, те обаче могат да нараснат до 5000 души, но само за 3 месеца и то при ротация на контингентите в 4-те бази за съвместно ползване с българската армия. Кои са те? Това са базите Ново село, полигонът Ново село, военните летища Безмер, както и граф Игнатиево и логистичният център Айтос. Евтимов заяви още, че в Съединените щати е обсъдена и възможността за доставка на общо 16 изтребителя F-16 Блок 70, за 8 от които вече платихме над 2 милиарда. Останалите 8 можем да платим разсрочено, каза още началникът на отбраната. Той обаче уточни, че решението за тази сделка е политическо, а не на военните. Вижте подробностите. По-чести ротации на американските контингенти у нас е била една от темите, обсъдени в Пентагона при подписването на военната пътна карта до 2030, заяви адмирал Евтимов. По време на разговорите в Съединените щати допълнително разполагане като такова на американски сили не е разисквано. Единствено се разискваше какви са опциите за разполагане, за по-регулярно присъствие на американски сили в рамките на съществуващото споразумение за сътрудничество в областта на отбраната от 2006 година. Той съобщи още, че на среща с Lockheed Martin от американската компания са препоръчали на България да закупи пълна ескадрила F-16 Блок 70, а не само 8 изтребителя. Когато се заложи линията, е нормално да се изпълни цялата поръчка. Ако не се изпълни цялата поръчка, може да стигне до забавяне на поръчката. След това има други клиенти, линията се пренастрои за друга конфигурация самолети и предложиха дали не е по-целесообразно да разгледаме тая възможност. Новият заместник началник на отбраната и доскорошен командир на ВВС генерал-лейтенант Стойков заяви, че доставката на още 8 изтребителя не е нова сделка, а част от един и същи проект. Говорим за втори етап, който е гласуван от парламента, който е заложен като график вече за придобиване и от тук нататък се надявам, че ще се възползваме от разсрочено плащане, което американската страна предлага вече като лоялен клиент на България. А пък това от своя страна ще облекчи натоварването на бюджета, както на военния, така и като цяло на държавата. Новият командир на ВВС генерал Петров заяви, че основен приоритет ще бъде бързото усвояване на новите F-16 и създаване на нужната инфраструктура за тях, като летища, хангари и 3D радари. Всичко по подготовката за приемане на самолета трябва да стане преди идването на първите самолети. Сме притиснати от гледна точка на сроковете. Ако дойдат 16 самолета на куп, ние ще трябва да сме създали условия за 16 самолета още сега. На церемония в Обединеното командване на силите новият командир на ВВС официално встъпи в длъжност. Общо 21 са съвместните българо-американски подготовки у нас през 2020 година на подразделенията от двете армии, което показва задълбочаващото се военно сътрудничество през последните години. За военното сътрудничество между България и Съединените щати, Николай Минков, благодарим ти. Окончателно, Върховният касационен съд реши, че дворецът Царска Бистрица е собственост на Симеон Сакскобургготски и сестра му Мария Луиза. Това слага точка на дългогодишния спор между държавата и наследниците на цар Борис III за един от така наречените царски имоти. С днешното си решение съдът приема, че дворецът над Боровец е построен с лични средства на цар Фердинанд I. Иво Никодимов следи съдебния спор през годините. Добър вечер, Иво. С какви мотиви века се слага точка на дългата съдебна сага?
Добър вечер. Да, дълго е съдебната сага. Продължи цели 9 години и беше почти като сапунен сериал с неочаквани обрати. Първоначално собствеността беше възстановена на базата на решение на Конституционния съд, с което се обявява за противоконституционен закон от 1947 година за отнемането на така наречените царски имоти в полза на държавата. След това пък държавата реши, че Царска Бистрица е бил собственост на интендантството, а не на царското семейство и поиска от съда да отнеме отново имота. Позова се и на закона за горите, действал в края на 19-ти и началото на 20-ти век, според който пък горските терени тогава са били държавна собственост и това посочи като второ основание. Наследниците на Борис III загубиха делото на две инстанции, но през тази година пък излезе още едно решение на Конституционния съд, което казва, че законите и наредбите с еднократно действие, които са отменени като противоконституционни, спират да действат от момента на приемането им, т.е. не пораждат правни последици. В днешното си решение Върховния касационен съд приема три основни тези, с които признава, че Царска Бистрица е собственост на наследниците на цар Борис III – Симеон Сакско-Бургоцки и Мария Луиза. На първо място приема за доказано, че резиденцията е построена от цар Фердинанд с лични средства и интендантството не е владяло този имот. През 1923 година Министерският съвет е издал едно специално постановление, с което е натоварил интендантството да се грижи за имотите на царя. На бившия цар Фердинанд, който тогава е бил абдикирал, бил е напуснал държавата. Което означава, че няма как интендантството, на което е възложено да се грижи за чуждите имоти, да е станало с техен имот, тъй като правото не позволява това да стане. Съдът отхвърля и претенцията за собственост на базата на това, че по същото време държавата е била собственик на горите, т.е. терена върху който е построен дворцовия комплекс. Освен това се смята, че след решение на Конституционния съд от тази година, действието на закона за отнемане на царските имоти спира от момента на приемането на сега действащата конституция или 13 юли 1991 година. Това е достатъчно, за да отпаднат всякакви пречки пред това царя и неговото семейство да се ползват от правата си, както всички останали български граждани. Съдът приема още, че държавата не може да черпи права за легитимация като собственик, заради това, че царят е имал качеството на държавен глава към момента на придобиването на имота. Независимо, че е монарх, едно лице в своето физическо качество може да се ползва от всички правни способи за придобиване на собственост, както всяко едно друго лице български гражданин. Днешното дело ще има отзвук и в Европейския съд по правата на човека в Страсбург, където заради споровете за собствеността има дело заведено от Симеон Сакско-Бургоцки и Мария Луиза. Иво, да припомним, колко дела има между държавата и Сакско-Бургоцки? Има още две дела. Едното е за горите. То е на първа инстанция обемно дело и вероятно ще продължи много дълго време. Второто дело обаче е по-интересно. То е за двореца Врана. Държавата твърди, че той е бил собственост на интендантството, т.е. държавен, а не личен на царската фамилия. Тук интересното е, че през 30-те години на 20 век, когато ползваните от царя държавни имоти са обединени в един нотариален акт и в него е бил вписан двореца Врана, този акт не е бил подписан от нотариус Христо Умар Балиев, именно поради липсата на доказателства, че Врана е държавна резиденция. Последна дума обаче ще има съдът. Иво Никодимов с новините на тема царски имоти. Благодаря. За коронавируса сега, след сериозния ръст на случаите на COVID-19 през изминалите дни, днес данните показват по-малко заразени, но и при по-малко направени тестове. Само за седмица равносметката е 2,5 пъти ръст на заразените. Джипитата настояват направленията за PCR тестовете да бъдат по електронен път, за да се улесни връзката с пациента. Лабораториите у нас пускат комбиниран бърз тест за грип и за коронавирус заедно. За последното денонощие новите заразени са 83, но при направения 2191 теста. Процентът на заразени от изследваните остава висок, близо 7%. Повече от половината случаи за денонощието са в София 50. От утре в някои лаборатории у нас, освен познатите до сега тестове, ще има и комбинирани бързи тестове за грип и коронавирус. Така при наличие на симптоми за около 15 минути, пациентите по-лесно ще разбират дали са носители на
COVID-19 или са болни от грип. Тъй като бързите тестове обаче не са 100% надеждни, лекарите препоръчват евентуалният положителен резултат да се потвърди с PCR-тест. Два отделни теста за коронавирус и за грип тип А и Б и два пъти взимане на носен секрет. Такава е ситуацията към момента. От утре обаче с комбинация от двата теста и само една проба съмненията при пациентите ще изчезнат. Хубаво е, че излизат малко по-рано, преди самата грипна вълна, която си е стандартната грипна вълна, очакваната такава. И ние ще добиеме някакъв опит и преди нея, за да имаме, да ни е полезно при интерпретацията. Според доктор Пенчева, подобни тестове биха били полезни в кабинетите на личните лекари, за да се ориентират, когато имат колебание. Доктор Гергана Николова обаче е на противоположното мнение. Категорично е, че тестовете трябва да се правят в клинични лаборатории, а не в болнични кабинети. Лекарските кабинети, специално нашите кабинети, не са мястото, където ние можем да правим, да взимаме гърлени секрети, да изработваме тестове. В това време тези пациенти, които са на съмнителни, за които ние сме поставили въпросителната, че това може да е COVID, да седат в чакалнята. А за да се ограничи разпространението на COVID-19, общо практикуващите лекари настояват да се въведе издаването на направления по електронен път. Така няма да се налага пациентите да стоят пред кабинетите, където да контактуват с останалите. В момента съществува информационна система, където ние получаваме информация на мейлите си за това, че този пациент е карантиниран, че друг е болен, кои са контактните и така, нали, имаме тази система. Да можем да връщаме обратно информация в тази система, пък ние от друга страна, че пациента Иванов с това ЕГН е суспектен за това, че има COVID-инфекция и че трябва му се направи тест. Според доктор Николова, пациентите с остри респираторни заболявания ще се увеличат с настъпването на есенно-зимният сезон и именно за това е важно да се мисли в тази посока. Няма нови случаи на коронавирус в дома за пълнолетни лица с умствена изостаналост Качулка край Сливен през последното денонощие. 54 души остават с положителни проби за COVID-19, хора от дома и от персонала. Изследванията там продължават. С повече информация сега включваме Румяна Стефанова. Добър вечер! Добър вечер. Хората, които са с положителна проба от теста за COVID-19, са с леки симптоми. Има само една жена, която е настанена в болница. Това всъщност е и първият доказан случай на коронавирусна инфекция в дома. Както и вие казахте, изследванията на настанените в дом Качулка продължават, а те са 217. За тях се грижат 114 човека. От община Сливен днес се обявиха прием на документи за работа в дома в Качулка. Търсят се 3 медицински сестри и 7 санитари. Ако продължи нарастващия брой на положителни проби през следващите дни, в областната болница са готови да приемат заболелите. Има и медицински персонал, който да се грижи за тези болни. Утре се очаква и заседание на областният кризисен щаб, където една от темите ще бъде епидемичният взрив в селището Качулка, но подробностите вижте в следващия материал. 12 души от дома за възрастни с умствена изостаналост Качулка и 42 от персонала са с положителна проба за коронавирус. Един от хората в дома е настанен в болница. Всички заразени са в изолация в социалното заведение или по домовете си под наблюдението на личен лекар. Контактните са поставени под карантина. Всички са в добро състояние, с изключение на първата с положителен резултат, която е настанена в болнично заведение за лечение. Извършва се крайна дезинфекция в социалното заведение. Хората от дома с COVID-19 са изолирани в отделни помещения. За останалите се грижат от медицинския и обслужващия персонал с отрицателни PCR-тестове. За всички са осигурени предпазни средства, спазват се и противоепидемичните мерки. Храната се предоставя в съдове за еднократна употреба. Потребителите са по стаите си, не се смесват. Обслужват ги санитарите вътре в стаите. Шлемови имаме, маски, ръкавици. Домът за възрастни с умствена изостаналост Качулка е на подчинение на община Сливен. Оттам обявиха кампания за набиране на доброволци, които да започнат работа за един месец в социалното заведение. Търсим медицински персонал, медицинските сестри и санитарите са по-големия процент от хората, които са положителни. Ще обявим
такава кампания за набиране на хора допълнително, които са готови да се включат за определен период. Надявам се да имаме доброволци. Здравните власти в Сливен са категорични, че заразата в социалното заведение е внесена отвън чрез служител на дома. Изследванията на потребителите там продължават. В Сливенската болница все още има капацитет за прием на болни с COVID-19. Има и подготвен персонал за обслужването им. Във военната болница пък всички легла са запълнени, не достигат медицински сестри и санитари. Двойно увеличение на заразените с COVID-19 в област Търговище през последните две седмици. В момента там има 300 заразени. Дори Германия обяви района на Търговище за рисков и настоява българите от там, които влизат на нейна територия, да се изолират задължително в карантина и да представят отрицателен тест. У нас големият брой пациенти с COVID-19 затрудни работата на местната болница. Затова заразените вече се лекуват в съседните градове Попово и Омуртаг, където днес са осигурени допълнителни 10 легла. В магазините и заведенията се извършват извънредни проверки. Спазват ли се мерките за превенция срещу коронавирус? Към момента имаме 94 налични болнични легла. От тях 62 са запълнени. Имаше голяма доза страх от другите отделения, за да можем да осигуриме нормална заетост и нормално обслужване на болните и нормални дежурства. Мисля, че се справихме. 28 дни. Толкова може да оцелее новият коронавирус върху определени повърхности. Това твърдят австралийски учени. Международен панел специалисти продължава изследванията върху ефективността на БЦЖ ваксината срещу COVID-19. Европейският съюз не възнамерява да въвежда обща карантина и да затваря граници. Това заяви председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Ще се разчита на изработената система от цветни кодове. Според тях регионите ще се делят на червени, оранжеви и зелени рискови зони. COVID-19 може да оцелее до 28 дни върху банкноти, стъкло и стомана. За сравнение, грипният вирус се задържа върху определени повърхности 17 дни. Изводите са на австралийски учени. Те установили връзка между устойчивостта на новия коронавирус и температурата. При 40 градуса вирусът живее по-малко от 24 часа. През лятото, когато температурите са по-високи, вирусът е по-неустойчив. Но това не означава да отпадне миенето на ръцете и честата дезинфекция. Пряката слънчева светлина значително понижава силата на коронавируса. Още един от изводите на специалистите. Времето на задържане на вируса зависи от вида повърхност, върху която попада. Великобритания започва да поставя БЦЖ ваксина на служителите от първа линия в борбата с коронавирусна инфекция. Целта е да се види ефективността и срещу COVID-19. Страната е част от мащабно проучване на препарата, смятан за един от най-чистите и ефикасни в медицината и поставен на 120 милиона бебета в света годишно. Ние не твърдим, че това е отговор на настоящата корона пандемия. Ваксини ще се появят с времето. Но може би именно БЦЖ ваксината би могла да ни спечели много, много ценно време да запази здравеопазването и глобалната икономика, както и да предпази хората и семействата в риск. В изследването, започнало през април, в Австралия участват още Нидерландия, Испания и Бразилия, а втората пандемична вълна продължава. Френският премиер Жан Кастекс каза, че последствията от пълна карантина биха били драматични, но не изключи всякакви варианти за борба с пандемията. Но и предупреждава, населението ни намалява, застарява и не работи. И това създава проблем с парите за пенсии. Според Осигурителния институт, един от стратегическите рискове е приходите от осигурителни вноски за обществено осигуряване да не са достатъчни, за да покрият разходите за пенсии, обезщетения и помощи. Милена Кирова работи по темата. Тя е при нас. Здравей! Какви са причините за тази неоптимистична прогноза? Добър вечер! Една от основните причини парите да не стигат е демографията. Населението застарява, работещите от своя страна намаляват. На всеки 100 души между 15 и 64 години се падат 34-ма в пенсионна възраст. В дългосрочен план числата се променят. Очакванията за 2050 година са на 100 млади да има 52-ма възрастни. И още по-напред във времето прогнозите са до 2070 година разходите да станат по-високи от приходите. От 2017 до 2019 година новоотпуснатите пенсии за стаж и възраст са намалели с 1,4%. Причината е в реформата и увеличението на стажа и възрастта за пенсиониране. На този фон обаче разходите са се покачили. Повече вижте в репортажа, който подготвихме с оператора Иван Антонов. Иначе 12 години съм пенсионер.
се пенсионирах на 220 лева при положение, че работил 10 години и половина под земята. Как ще съм доволен на тази пенсия? Докато бил по-здрав, Красимир работил допълнително. Сега гледа внучката си. Пита се, откъде ще дойдат парите за бъдещите пенсионери. Защото и 90%, които работят, тя се не осигуряват. Цивата економика продължава. Всичко става на толковато осигурява, да, другото ти отдава всичко под масата, така, докато съществува, няма да има ни пенсионен фонд, няма да има и стабилна държава. Парите от осигуровки не стигат да се изплащат пенсиите. Факт от 15 години. За това републиканския бюджет покрива недостига. Имаше години, в които недостига беше на 60%. Сега е по-нисък, сега е под 50%. Така че пенсионерите трябва да бъдат спокойни. Пари за пенсиите има и ще има. Все по-малко е зависимостта на бюджета на държавното обществено осигуряване от държавния бюджет. За тази година, например, в бюджета 65% всъщност са от осигурителни вноски и към този момент, към третото тримесечие, 31% са средствата, които са преведени от държавния бюджет. Демографския срив обаче свети като ярка червена лампа. 3 милиона и 200 хиляди работещи осигуряват пенсии на 2 милиона и 200 хиляди пенсионери. За да има кой да работи за пенсиите, трябва да има въобще кой да работи в България. В това е убедена Александра, студентка по медицина. Ние по никакъв начин не биваме стимулирани да искаме да останем в тази държава. Оттам нататък нас самите, ако ни няма, ние няма как да се погрижим и за сегашното възрастно поколение, камо ли някой след нас. Коронавирусът повлия. По-висока безработица, по-малко осигуровки и повече разходи за обезщетения. Всичко това в сметката на дефицита на НОИ. Имаше ли опция кризата от болестта да донесе и ползи? Отговорът се крие в завърналите се от чужбина. Горе-долу през една година работодателите почват да говорят за внос на работна сила. Внесахме, сама дойде, пак казвам, стотици хиляди българи опитни с нови знания и умения се върнаха и ние им обърнахме гръб. Всички, които са регистрирали като безработни, са получили предложения за работа, а онези наши сънародници, които са се прибрали, но не са регистрирани в бюрата по труда, с тях е трудно да се прави активна политика, но вярвам, че те са имали възможността да се запознаят с предложенията, които има тук и са преценили дали да останат или да продължат така, както са живели досега. А на прага на решението как да продължи, Александра прави извод. Двете звена, които са много важни за едно общество, това е начинът, по който ние се грижим за възрастните хора и на какво ниво се развива културата ни. Милена Кирова, за бъдещето на пенсионната ни система. Благодаря. Вече е ясно кой е мъжът изблъскал брутално сръбската бегачка Оливера Йефтич на маратона в София вчера. С писмо е сезиран министърът на вътрешните работи и писмо е изпратено и до всички организатори на спортни събития да не регистрират за участие мъжа. След реакцията на организаторите прокуратурата също се самосезира, започна разследване. Подробностите сега от Карина Караниотова. Добър вечер, Кари. Какво разбра за вчерашния инцидент? Здравейте! Самоличността на агресивния мъж с черния анцук, който вчера изблъска брутално тук сръбската състезателка на Софийския маратон, вече е потвърдена и от полицията, но той все още не е разпитан. Името му е Боян Вачев и е на 27 години. Още рано през деня той ограничи профилите си в социалните мрежи и скри съдържанието им, но преди това ние успяхме да видим, че той не за първи път участва на маратони, но не с голям успех. Показанията си вече са дали организаторите, както и свидетели на грозния инцидент, те настояват той да бъде разследван за хулиганство. Самото изблъскване става точно тук, на метри от старта на голямото международно събитие Софийския маратон. В интервю за БНТ, изблъсканата лекоатлетка Оливера Йефтич каза, че много обича да тича в България. Има много приятели тук и е изключително изненадана от това, което и се е случило. Тя 5 пъти е участвала на Олимпиада и едно от имената в сръбската лекоатлетика. Вижте и повече подробности. Инцидентът от вчера е най-коментираната тема в социалните мрежи. Всички са възмутени от кадрите, на които се вижда как непосредствено след старта на маратона Оливера Йефтич е грубо изблъскана срамо от мъж в черен анцук. Тя пада на земята и събаря и друг участник. Аз самата съм изненадана от случилото се. Не можах да повярвам. На старта на състезанието от лявата ми страна усетих да се приближава едър младеж. Избутаме с тежестта си и в същия момент се намерих на земята с болка в главата и наранена ръка.
Организаторите на състезанието обясниха, че случаят е прецедент. Има два момента. Единият, този човек да бъде квалифициран като нали, не е добре, а другия е да е имал корисната цел умишлено да бутне тази Оливера Ефтич. Така че нека органите на реда да вземат своето отношение, той да бъде разпитан по надлежния ред. Това не е първа проява на агресия на Боян Вачев. Наскоро той участвал и в планинското бягане в памет на алпиниста Боян Петров. Този човек е давал неприятен тон на цялото бягане, че е разговарял на висок тон, че се е държал агресивно. Боян Вачев дори е финиширал на 573-то място на вчерашния маратон, но не е открит веднага след състезанието. Негови съседи пък твърдят, че колата му от снощи не е пред домът му. Оливера Ефтич не може да си обясни каква е причината за изблъскването и на земята, но е убедена, че не е случайно. Вместо да се радваме на спортните резултати и спортната надпревара, ние се занимаваме с един нещастен човек. Оливера благодари на младежа пред нея, който поел част от удара, защото иначе последствията можеха да са по-сериозни. Спортистката сподели, че вчера е била на лекар и няма нищо счупено. Няма следи от насилие над 2-годишния Мехмет от Якоруда, който изчезна мистериозно в гората и беше открит след 24 часа на 2 км от дома му. Това са първи заключения от медицинската експертиза по случая. Следите от наранявания по краката и ръцете на детето са от храсти в гората, докато е вървяло босо до мястото, където беше намерено от горски служител. Не са установени следи от пръсти или удари по тялото на момчето. Медицинската експертиза се очаква да бъде окончателно готова до края на месеца. Все още не е ясно как Мехмет е извървял близо 2 км от дома си в гората, дали сам или пък има и друга причина. Екоинспекцията в Пловдив спря принудително работата на биоцентралата в село Труд, срещу чиято дейност местните хора протестират от години. Причината – непоносимите миризми от дейността на предприятието. След направена независима експертна оценка стана ясно, че е променена технологията на работа в биоцентралата и в нея се преработват не само растителни, а и животински отпадъци. Дейността на централата се прекратява, докато дружеството не докаже, че е предприело необходимите мерки, за да няма миризми и газови емисии и докато не се получи потвърждение от министъра на здравеопазването, че няма опасност за здравето на местните хора. Още една фабрика за нелегално производство на цигари беше разбита край Пловдив при операция на ГДБОП и специализираната прокуратура. Във фабриката са открити повече от 100 кашона, готови за пласиране цигари. Според източници на Посети у нас, организаторите на нелегалното производство са молдовци. Всички цигари са били пакетирани в кутии с руски марки и най-вероятно са били предназначени за износ към руския пазар и бивши съветски републики от Средния изток. Нелегалната фабрика се намира в покрайнините на Цалапица, в сградата на бившата Мандра. Сградата е била шумоизолирана, била е облепена с донапрена, на помещението е било пълно с бали слама. Вътре е имало 3 машини за производство на цигари. Пакетиран тютюн за пушене в промишлени количества е намерен и в друга стопанска сграда, ползвана от групата. Днес на място бяха главният прокурор Иван Гешев и главният секретар на МВР Ивайло Иванов. 96-та вечер на протести в София. Илана Миланова е при протестиращите. Здравей! Добър вечер. Спокойно преминава поредната протестна вечер. В момента текат речите от трибуната на протеста. Преди около час протестиращите традиционно блокираха движението в района на триъгълника на властта. Сега ще ви покажем как изглежда протестът в този час. Исканията на протестиращите остават без промяна. Оставки на правителството и главния прокурор. Предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. Все още няма информация как ще продължи протестната вечер и традиционното шествие. За протеста тази вечер, Илана Миланова, благодарим ти. Окръжният съд в Пловдив отмени 3-дневния арест за Даниел Михайлов и Валентин Караджов. Те бяха съдени по указа за борба с дребното хулиганство за хвърляне на яйца по сградата на областната управа при посещението на здравния министър професор Костадин Ангелов миналата седмица. Днес магистратите решиха на Михайлов и на Караджов да бъде наложена глоба от по 500 лева. Даниел Михайлов и Валентин Караджов обжалваха наказанията си с убеждението, че имат право да изразят гражданска позиция не само с плакати, а и с по-радикални действия. Затова миналата седмица посрещнали здравния министър с черни найлонови чували за смет и яйца. Протестът е срещу правителството. Изразяваме гражданска позиция.
Обжалването днес беше съпроводено с протест на хора, които искаха да влязат в залата. Заради противоепидемичните мерки обаче полицията спря групата на входа на съдебната палата. Вие не сте подготвени за ситуацията, разбирате ли? Прощайте, вие сте в грешка, не съм аз. Вие сте в грешка, защото печелят първо не допускате, хора на публично дело. Според протестиращите, хвърлянето на яйца не може да се наказва. Хвърлянето на яйца е съвсем легитимен акт на изразяване на протест. Съдът се съобрази с аргументите, че протестиращите имат право на свободно изразяване на мнение, но без да хвърлят яйца. Затова измениха наказанието на Даниел Михайлов на глоба от 500 лева. 500 лева за едно яйце на плочките. Пълна пародия за мен. Решението на окръжния съд е окончателно, но според протестиращите, с казуса може да бъде запознат Европейския съд по правата на човека в Страсбург. Европейската комисия с подкрепа на Европарламента планира да организира поредица от проекти, които да оценят риска пред плурализма и свободата на медиите и да насърчат разследващата журналистика. Целта е да се увеличи финансирането на тези проекти по линия на следващия бюджет. За първи път ще има специално перо за медийния плурализъм. Водят се преговори да се заделят 61 милиона евро. Това съобщи заместник-председателя на Европейската комисия и комисар по ценностите и прозрачността Вера Юрова. Тя се включи онлайн от Брюксел в международна конференция за свободата на медиите в България, организирана от евродепутата Елена Йончева. Като сериозни проблеми бяха посочени медийната свобода, политическа и икономическа зависимост на медиите, тревожно разпространение на фалшиви новини, заплаха, саморазправа и насилие над отделни журналисти. Стрелба с автомат Калашников тази сутрин в Хърватия. Мъж откри огън по посока на правителствената сграда в Загреб. При нападението тежко пострада полицай, който е с 4 огнестрелни рани и е опериран. Малко по-късно неидентифицираният за сега стрелец се е самоубил. Мотивите за нападението се изясняват. Стрелбата стана на централния площад Свети Марк, където освен парламентът и Министерския съвет се намира и Конституционния съд. В момента на нападението времето е било лошо и на мястото не е имало почти никакви минувачи. Министрите на външните работи на страните от Европейския съюз се разбраха днес за налагането на допълнителни санкции срещу Беларус, включително на Александър Лукашенко. Те взеха решение за налагане на санкции срещу Русия заради отравянето на опозиционния лидер Алексей Навални. Българският вицепремиер и министър на външните работи Екатерина Захариева също участва в срещата, която се проведе в Люксембург. Още от Десислава Апостолова. Европейският съюз вече наложи санкции на 40 души в Беларус, отговорни за изборните фалшификации и репресиите срещу протестиращите в Минск. Външните министри се разбраха днес, ако няма промяна на обстановката в страната, санкциите да бъдат разширени, като в тях бъде включен и самият Александър Лукашенко. Първите дипломати на Европа подкрепиха предложението на Франция и Германия за налагане на санкции срещу Русия заради отравянето на Алексей Навални. Имахме интензивни разговори за Русия и случая Навални. Много съм щастлив от заключенията. Европейския съюз показа, че е твърдо решен да подкрепи предложението на Германия и Франция за налагането на персонални санкции срещу тези, които са отговорни за отравянето на Алексей Навални. Това е изключително важно при толкова тежко престъпление. Външните министри обсъдиха диалога Белград-Прищина. Според Екатерина Захариева и двете страни, Косово и Сърбия, трябва да проявят необходимата отговорност за постигане на трайни резултати, защото отсъствието на диалог е имало дестабилизиращ ефект върху целия регион. Министрите изразиха дълбоко безпокойство от ескалацията на конфликта в Нагорни Карабах, човешките жертви, включително цивилни граждани и сериозните рискове от дестабилизация на региона. Те потвърдиха призива за преговори между Армения и Азербайджан под егидата на Минската група към Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Напрежението около Нагорни Карабах. Руският външен министър призова политическия диалог за конфликта да не се бави. Според арменския външен министър обаче това е възможно едва след прекратяване на огъня. А Баку съобщава за нова жертва при обстрел на азербайджански град, въпреки споразумението, постигнато в събота. Политическите совалки по темата продължават. Въпросите не могат да бъдат решени бързо и едновременно, става дума за процес. Но това не означава, че трябва да се протака. Това каза Сергей Лавров след среща с арменския си колега.
Съвместното изявление се потвърждава, че форматът на преговорния процес остава непроменен. Минската група към Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа включва голям брой държави, но тя делегира правата за водене на преговори и посредничество на трима съпредседатели – Русия, Съединените щати и Франция. От своя страна дипломат номер 1 на Армения Мнацаканян заяви, че ефективни преговори за Нагорни Карабах са възможни едва след пълното прекратяване на огъня. И отново подчерта, че Ереван остава твърд привърженик на мирното решаване на конфликта в Нагорни Карабах. И сред най-важните елементи за постигането му е изработването на механизми, които ще позволят постигане и спазване на режима на прекратяване на огъня, допълни арменският външен министър. Азербайджан от своя страна съобщи за още една жертва при обстрела на втория по големина град страната и отрече информацията, че на територията на Нагорни Карабах е свален азербайджански Су-25. По думите на президент Илхам Алиев, Турция трябва да участва активно в разрешаването на конфликта. Анкара е изразила подкрепа за московските спогодби, съобщи Сергей Лавров. Те включват примирие в Нагорни Карабах и бяха постигнати след 11-часов преговорен маратон между Азербайджан и Армения с посредничеството на Москва. И към друг конфликт, този за източното Средиземноморие. Турция отново изпрати проучвателен кораб да търси природен газ и нефт в оспорваните от нея и Гърция териториални води. Корабът Оруч Реис ще прави изследвания в рамките на следващите 10 дни, а повторното му изпращане в спорните води се приема като знак, че Анкара не се е отказала от претенциите, въпреки дипломатическите сувалки между нея и Атина. Гърция призова за изтегляне на плавателния съд и определи днешните действия на Турция като директна заплаха. Тази сутрин корабът Оруч Рейс отплава от Анталия за 10-дневно проучване. Турските военноморски сили съобщават, че ще бъде в същата зона, където през август и септември търсеше нефт и газ. Факт, който тогава предизвика недоволството на Гърция поради близостта на нейния остров Кастелоризо. Корабът беше изтеглен, а турския президент Ердоган заяви, че целта е да бъде даден шанс на дипломацията. Днес енергийният министър имаше друга позиция. Профилактиката на проучвателния ни плавателен съд приключи. Нашия кораб отплава, за да изследва Средиземно море. Ще продължим да правим проучвания и да защитаваме правата си. Ако там има газ, със сигурност ще го намерим. Турция и Гърция от години спорят за водите около остров Кастелоризо, който е само на 2 км от турския бряг. Смята се, че районът е богат на природни изкопаеми, но сега се твърди, че ще се извършват само сеизмични проучвания. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг лично води преговорите за дипломатическо решение на спора, но за сега без резултат. В сряда в Турция ще бъде и германският външен министър Хайко Маас. Европейският съюз заплаши Турция с санкции, а тя отвърна, че това не би било продуктивно. И в края на новините към времето и спорта, в студиото вече са Владимир Ковачев и Илия Ненев. Първо към Влади. Влади, днес беше топло и слънчево. Утре предстои промяна. Действително. Във вторник ще бъде дъждовно и много ветровито. В цялата страна обявят код жълто за опасно силни пориви на вятъра, а в западната половина е в сила предупреждение за значителни по количество валежи. Кога и къде ще вали най-много след малко в прогнозата? Към спорта. Тежко време да си футболист в националния отбор. Да, така е. Една победа в последните 18 мача за тима ни и първо историческо поражение от Финландия за националния тим по футбол. Георги Дременджиев обясни какви са причините при пристигането от Хелзинки и за това малко по-късно в емисията. Илия Ненев и спорта само след секунди. И за финал остана да ви кажем, че предаването на БНТ История БГ взе специалната награда на Българската академия на науките за цялостно дългогодишно отразяване на дейността на академията. БАН отбеляза 151 години от създаването си. А тази вечер в История БГ гледайте как се управлява след голямата депресия, за да паднеш от власт с преврат. Водещ на дискусията Георги Ангелов, начало 21 часа. Важното от деня следете на сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посети у нас. Приятна вечер. Приятна вечер.